Народният представител от Обединени патриоти Павел Шопов скочи остро по повод думите на турския президент Реджеп Тайип Ердоган относно това, че цитирам «Кърджали е част от нашите душевни граници». Коментарът на Шопов стана по време на обсъждане на стратегията за национална сигурност в Народното събрание. Националистът съзря непосредствена заплаха от страна на южната ни съседка. Председателят на парламента Цвета Караянчева няколко пъти призова Шопов да се върне на темата, защото това няма нищо общо с националната ни сигурност. А таки за това, че не се съгласи и продължи. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, винаги съм си мислил, че пред нас българите има три големи макропроблема. Първият от които, за другите два няма сега да говоря, е, че 140 години завчера чествахме годишнината от края на турското робство. Последиците от турското робство в България не са преодоляни. И това е очевадно за всички нас. Тези последици се състоят в какво ли не. В едно скромно изказване от трибуната, в момента не мога да ги очертая всички, но съвсем прясен е примерът завчера, че президентът Ердоган направи абсолютно недопустимо да, по темата от ДПС, отговарям ви, точно за това говоря, това е темата. И тя е мега тема. Но само това изказване на Ердоган завчера ли беше? Няма да го цитирам, всички го знаете. То не бяха стратегически дълбочини преди това. Дори тук български културтрегери, даже накичени със званията академици, организираха едно позорно честване или откриване или литературно четене на книгата на бившия министър-председател на Турция Давутоглу. Господин Шопов, по темата. Да, това е темата. Темата е тази, госпожо председател, че не можем да говорим за национална сигурност без в нея да има точка, да има момент, да има отразяване и да има споменаване, че главната заплаха за България вече 140 години продължава да бъде бившата митрополия, да бъде бившата поробваща ни държава, държавата Турция, тогава Османска империя. Говорим за стратегията на това България. Е стратегията. И нищо друго не може да подмени този факт, защото национална сигурност не може без това да се вземат мерки срещу хилядите, някои ги наброяват на 3000 души, шътащи в България резиденти на МИД. Не може да имаме национална сигурност след посягане на българските избори. Ясно е какво имам предвид под това. Не можем да говорим за национална сигурност след това, което прави турския дианет, плащайки тук на стотици, може би хиляди хора за поддържане на верски стандарти. Не можем да говорим за национална сигурност, госпожо председател и колеги, след като имаме нерешени проблеми за милиарди левове, свързани с неизплатените задължения на държавата Турция по договорите за бежанците от Източна Тракия. Колеги, забравихме ли тази тема? Тук гласувахме едно решение правителствата да работят за това. Какво са направили правителствата от преди три народни събрания до сега по този въпрос? Никой нищо не казва. И пред очите ни са проблемите на по-близки или по-далечни страни от нас. По въпросът с държавата Турция. Защото господин Вълков, преди малко внимателно слушах, абсолютно прав бяхте относно някои геостратегически опасности и проблеми, но тази е най-непосредствената. Защото ние българите сме предпоследните, които сме хванали влака преди 140 години. Сирийците са последните, които са го хванали, а други народи в Турската империя все още не са го хванали. И останаха да водят национално-освободителното си движение. И така, това, което става в Африн, можеше да се случва и на нашите граници. Това можеше да става и сега. Това, което се случва с Република Кипър, равноправен член на Европейския съюз, с окупирана една трета от нейната територия, където войските на държавата Турция стоят. Да, това е стратегията за национална сигурност. Аз споменах само за някои аспекти от националната сигурност, свързана с държавата Турция.
И аз не мога да разбера за какво са тези флиртове с Турция, какво печелим, за да се въртат тези срещи и този дослуг, казано на майчин език. С една държава, съседна, голяма и силна икономически, която има своите великоимперски стремежи, цели, насажда своята политика България чрез една турска националистична партия в лицето на ДПС в България. И ние всичко това да го примълчаваме само защото и Турция е в НАТО ли? Ами тя, Турция в момента е един от враговете на НАТО и работи срещу НАТО, ако говорим в тази връзка и в този смисъл. Така че тези истини ние не можем да ги подминаваме и нищо не струва за мене доктрината за национална сигурност и всъщност промените, които ние внасяме, без да отчетем този елемент. Преди малко споменах за Гърция, защото гърците го знаят и знаете какви са отношенията. Формално, дипломатически, но над Средиземно море летат тези самолети, които непрекъснато се прихващат. В момента гръцки военнослужащи са задържани на територията на държавата Турция и Гърция се държи достойно като държава, защото помни своите традиции, историческото си минало, откъде идва, какви са проблемите и за какво става дума. Затова националната доктрина на България е нищо, за сигурност е нищо, без да бъде включен в нея, без да бъде отразен, без да е помислено и без да се има предвид този най-основен и най-важен аспект от националната сигурност. Благодаря ви.